20 април е, наближават абитуренските балове. Все повече зрелостници и техните родители се вълнуват за това как да облекат своите деца, да бъдат представени в най-добрата светлина. Но колко ще ни излезе един красив костюм, рокля, вижте в репортажа на Ирина Шуликова сега. Много ученици и родители се ориентират към бутици, които предлагат бална мода от висок клас. Ориентировъчно цените в тези търговски обекти започват от 1000 лева и стигат до 1700 лева. В някои бутици се предлагат облекла с марки от по-висок клас. Цените им започват от 3500 лева. Има по 4500 5000 лева. И естествено, когато говорим за скъп продукт или услуга, таванът е относително понятие. Има бални рокли, които са произведения на изкуството. Костюми са скъпоценни бижута по тях. Рокли с диаманти, перли, с които популярни личности се появяват на някои от най-престижните събития в света, са дрехи, които наистина може да се каже, че достигат ценови тавани. Например, роклята, с която през 2015 година Амал Клуни се появи на червения килим, струваше малко над 700 000 лева. Но това е просто леко информационно отклонение, преди да се върнем към разумните ценови измерения. Понякога в висококласните бутици съществува практика да се предлагат на абитуриентите отстъпки, които достигат до 50%. Някои магазини пък, които внасят дрехи по предварителна поръчка, дори отчитат къде учат техните клиенти и абитуриенти, за да не се повтарят моделите в едно и също училище. Ако си платил 5000 лева за рокли или костюм, едва ли ще искаш да видиш своята бутикова дреха и на друг човек близо до теб в същия ден. Нека да проследим и актуалните тенденции в балната мода тази година. С оператора Борислава Борисова се срещнах с дизайнера Христо Чучев и модния експерт професор Любомир Стойков. Водещ принцип, естетически и чисто събитиен, е схващането, че това е специално облекло, че то е вързано с един много важен, сублимен момент в живота на всеки, че отношението към него трябва да бъде заредено, разбира се, с красота, с радостно чувство, но и с ритуалност, защото това е една изключително важна, значима церемония. Балната мода, основното като тенденция тази година е удобните, леки, подчертаващи леко и загадъчно фигурата рокли. Какви са цветовете, които ще са актуални? Актуалните цветове тази година са тъмните нюанси на тъмните цветове, както и по-светли тонови, като пепел от рози, прасковен цвят. Бялото, също така розовото, шампанското, от друга страна. Аз винаги смятам, че привилегировано място има за червеното и за черното в този стил на обличане. Ако говорим за дължините, тук има вариант и за по-дълго облекло, и за по-късо. Цепките продължават да бъдат модерни, но вече има едно по-голямо успокояване, не толкова зашеметяващи цепки. Тази година не само в балната мода, но и в официалните вечерни туалети, това са олекотените материи, материите, които леко прозират, придават една загадъчност на силуета, който е под роклята. Най-голямата грешка, която може да се допусне в абитуренското облекло, е прекалената еротичност, крайното, ще кажа и вулгарно, разголване от една страна, от друга страна претрупаността. Твърде много, твърде така еклектично боравене с аксесуари, с различни апликации. Аксесуарите трябва да бъдат по-семпли, не толкова крещящи и кичозни. В официалните прически прибрани кокови, по-низки кокови, вече тези, които бяха големите гриви и екстензии, мисля, че вече са отживелица. За момчетата характерното е с повталените костюми, които прилепват по тялото, подчертават мъжката фигура, вталените панталони. И вече тук може да се получи някаква заигравка, така примерно цветова, по-шарени сака, по-крещящи панталони. Българската мода и българският дизайн все повече и по-убедително предлагат едни висококачествени образци, за които можем да кажем, че са уникални, артистични и заредени с много женственост, с много красота, с много блясък. Предпочитайте родната мода, доверявайте се на българските дизайнери за този толкова важен момент във вашия живот. Първо искам да пожелая на абитуриентите да си изкарат един незабравим купон
оттам нататък да бъдат успешни в живота, да следват мечтите си, да ги постигат, да поставят нови. Така ще се чувстват винаги щастливи. И да внимават с модата. Да, най-вече. На всички абитуренти желая от все сърце първо да направят всичко, което зависи от тях, за да запомнят завинаги тази нощ, този бал, това наистина стойностно преживяване. И от друга страна да направят най-точния избор. От една страна за висше образование, от друга страна за цялостна реализация, в това число и в любовта, а и като цяло в живота. Честито и на добър час! У нас има много български дизайнери, които предлагат прекрасни модели, рокли и костюми. Някои от тях са на по-достъпни цени, като започват от 150 лева и стигат до 500 лева. Разбира се, българските дизайнери също предлагат особено ценни модни произведения, които имат цени от порядъка на няколко хиляди лева. Моделите са разнообразни и особено атрактивни, но не трябва да пропускаме факта, че това е само един разход. Мъжете допълнително купуват риза, колан, обувки и вратовръзка. Според нашите сведения за приблизителните цени на тези артикули, излиза, че за да се завърши външния вид на едно момче, са необходими още около 260 лева. За дамите също ще бъдат необходими допълнителни разходи за обувки, бижута, чанта, понякога грим и прическа и маникюр. Това ще струва близо 800 лева. Много хора намират заредно и да почерпят свои близки. Също така възниква и обичайният въпрос за автомобила, с който абитуриентът да бъде тържествено транспортиран. И ако семейството не разполага с превоз, често това се оказва трудно решим проблем, главно заради високата цена на услугата. Цялата тази финансова тежест, за съжаление, е непосилна за доста семейства. Затова много хора се обръщат към офертите за бално облекло втора ръка. В интернет съществуват подобни предложения и те могат лесно да бъдат открити. При проверката аз лично очаквах, че цените ще са много достъпни, но отново попаднах на етикети със стойности от 100 лева нагоре. Ако се отдели достатъчно време, е възможно да се намерят и рокли за около 50 лева. Но те биха били подходящи по-скоро за дами с предпочитания към по-семпли модели. Предложенията за евтини мъжки костюми не са толкова изобилни, но все пак е възможно да се намери подходящо съчетание от панталон и сако за сума между 100 и 200 лева. В проверката не засягаме проявите на лош вкус. За съжаление обаче, всяка година сме свидетели на скандални абитуриентски дефилета. Затова, още преди да е започнал сезонът на баловете, искаме да припомним, че денят, в който се празнува успешно завършеното средно образование, трябва да бъде отбелязан интелигентно, с достоинство и стил.